Ти си май с обратна захапка, като не. Рашия, турам да те блокират. Не нападаш момчето, Лудо. Не нападай С момчето си нямаш работа, педарас. Не дей момчето, сега виж, аз нападам. Стомен педарас. И той май с обратна захапка, като не. Като е бебо в остатък тебе. Той обратен. Не обиждай хората, курво. Рашке. Ей, педарас. Рашко. Зор ти идва, нали? Зор ти идва. Хората ми няма да обиждаш. Обиждай, не, Рашки, ти пак. Къде ли си номер едно? Не обиждай. Газ машинки показвам хуя. Напрука, ама ти дигна кръвно, ма. Ти дигна кръвно, дигна. Давайте. 800 човек. Айван, давай, мамо. Давай. Дай малко, дай чукаш там, Айване. Знаете, че не ми пука, приятели. Айван, толкова смакъла на Айван. И годерски панели. И годерски окончава на домужески. И дойдеш ти да кажеш да те последват хората. 1000 човека за един ден ти да пе. Сакате изхвърлят. Аз съм ги направила, ма. Не е вярно, ма. Служито ми помогна и аз съм ги събрала на буква. Нещо, кралици, само да ти кажа, после пак почва и гърмеш. Виж сега, кралици, показах ли ти на те истината, когато аз направих резил, хората играеха. Видя ли? 100 човека съм взимала от тебе, ма. Видя ли, ма, кралице? Тя дойде ли да ми кажеш за кралице да ме последват? Сега се ванка. Двокаш. Сега се ванка. Само 100 човека са дошли от нея. Иначе хората си ме последват. Хората ме познават, хората. Давайте, мамо. Наборете хората. Защо не играете сега, когато съм нормална и истинска? Защо не играете, казах? Събличам се, защо не играете? Защо не играете сега? Видяхте ли какво представлявате, бе? Злобейте ми. Видяхте ли какво представлявате, хора? Айде да видите коя е. Истината пред Господ, видяхте ли? Ето, нищо не играете. За какво говорим? Как ви се струва? Как ви се идва? Какво си мислите вие? Като всеки да се събличам за рисъл, всеки гледа сира. Никога няма да наприемете за хубаво. И поради тази причина ви давате полина изява. Вие, когато правим някакви психични работи, резилни, тогава ще напрекъпим, защото нас немате за един резил, за нищо повече. И си мисли, че е нещо голямо. Защото хората са сумат и пари му пращат. Ето пак нека Господ да ва накаже. Отваряйте си очите, виж колко много пари му пратиха. Ето пак му пратиха пари. Отваряйте си очите. Кой праща, Марашке? Кой праща? И той си мисли, че е номер едно. Вижте колко, по 5000 точки. Добре, нямам хора, нека да се обърнем към пари му пращат. Отваряйте си очите за парите, вижте. Аз също имам хора. Рашка също има хора. Вижте точките, вижте парите. Защо не идваш и при нас да гифтиш? Ние също имаме хора, също може да си правите реклама за виждате ли? Колко много пари му пратиха. Той е мой. Слабостта на него. Добре, къде е моята слабост да име майката да име ба тук в тиктока? Къде е моята слабост? Къде е Симо? Много голяма звезда са прави. Боже. Забравя откъде е тръгнал. Забравяй си ми слабото ми бяг. Ма Раши, откъде съм тръгнала? Аз не съм като вас. Аз сама тръгнах като кралицата на тикток. Откъде съм тръгнала? Оле Боже, коя си ти, кралица, ма? Аз съм първата в тикток, ма педарас. И ти нямаш туалет на къде да се сереш? Педарас, хай, ще ти се еба на гърлото. Аз съм първата в тикток, ама къде беше ти мършо? Най-вангура да беше бе мършо, ще ти се еба на твоето грозно уста. Където имаш голям хуй, имаш 30 см хуй, имаш и ебеш клиентите. Да ти го сложи на муската. Да ти сложи айванкура си на муската. Да те задуши. Седни мирно, ки викам топа. Ки викам топа да му яде чорай, бето. Ти му яд чорай, бето, там. Ти му яд чорай, бето, педарас. Да те падне душата, да те падне. Когато душата падне, татко Исус, Господ ще накаже, Господ, ето е. Татко е, Господ гледа отгоре, татко Исус е огън, та изгори тебе. Я? Отдел Макхарил те ме ходи. Топа педарас. Не знам си каква. Като хората не имат една подигравка всички трансове. Защо трябва да обиждаме се нападаме? Айбан я ебева. Какво нападаш Рашка? Рашка е номер едно. Поради тази причина и праща всички трансове в тикток. Кажи си истината, ма. Номер едно била. Ма ти педарас.
Какво номер едно, бе? Аз, Рашка да й даде когато съм била на в всичките TikTok, пътека нямаше в педерази, TikTok. бе. Давайте. Нямаше тия до педераза тук. Сега номер едно да Аз педерази. когато изкарвах по 20 000 на битка, ти къде беше, ма? Любо Къде манекена. беше? Не са прети на голяма работа с Номер равняване, едно с дай му било. с работи. Ще шоуто ли го правим ние? Сега, ако не, щом го правиш шоуто, ти то стам така, да киснеш. Ами айде изчезвай, ма! Да киснеш, Не сме умели за който гледай му. Сподиви, аз има 1000 и колко ти събра покрай мен хората. Що не се съблечеш гола да кажеш, че ти направиш известни? Направи са гола да я съблечи, за да се възползва. Айде, съблечи са гола сега. Не Айде ти пускам съблечи, битка. за ти направи шоу. Шоу безплатно да ви правим няма да стане. Не пускам битка. Ръката не на мен. Ръката на Рашка пре. На мен не може да направиш. Аз съм 100 пъти по-бегай от теб и от Рашка. Но ти дето нападаш Рашка, край пай, че не те харесвам. Щом нападаш Рашка. Биха халмо карта халера Рашка даде на всички Ма лошо правиш, да дам, да нападаш. Къде имаш по 5 Много ти човека? знае, остата хората и пращат много пари, тя се качила на хората, По да 5 дробите са човека имаш качила от тя. чужбина, аз я помня. Много добре. С Анчи, прави благодаря на Анчи, че тя те издигна. Заедно правихте шоу. И Да, събирахте точно, хора. Анджито я Анчи подигна, съдигна, не ти да. нея. Защото Анчи също правихте шоу. Буклуците Санджи барабар двама. Ами дайте, Анджито, Вели, за бъда ли ти падне, Анджито е че интересна, нето? да, Анджито Лака, на луд. За бъда ли ти падне други? Вау! Да вие смешните педарази, къде се Ами, теми. За бъда ли ти падне? Вау, крали Марко. За бъда ли ти падне, Резил? Няма да нападаш, Рашка е номер 1. Те нападам и тебе, буклук. Рашка е номер 1. Харесва ли ти или не ти харесва? И да има 5 Те човека. нападам буклук. И двамата ще Виж сега, номер виж педарази. сега. Може да кажеш на себе си, като завиш Каквото огледалото. иде да направите, аз съм Буклуци, номер мен не ме Аз видеха съм голи. номер едно. Аз се видеха голи, Я буклуци. мълчи, ма педерас грозен, я мълчи, ма педерас грозен. Айде, млад ще идеш пойма. Питка, нали ще да ходиш? Ще идеш пойма, маршо. На гърбани. Яш, не са питка. Умирайте. На нашия гръб и ядеш тук пари, ще те се падна гроба, ще те се падна. Та чора мате мари, мо дека чора мате ви се падна гроба, ще те си наебата мя. Ти ви Няма да мачката. направиш Рашка е Може да правиш тук Не най-интересна може да педерас, издигнеш кажеш, Рашка по тай шоу. път малки момчета се ебат. Аз Не покрай нас те да си правиш да пращаш тук събираш за хора. секс. Рашка е едно. Педерас грозен. Умирай. Я Умирайте всички! Буклуци! Завиждате ми всички педараси! Ти се останете с 300 точки! Давайте! 800 човека, давайте сега! Педерас, де ти гивите, тях ще... Давайте! Ти ядете на педараса, кур! Умряхме ние за тях, кой ще... Браво, Рашки! Браво, Рашки! На педараса кура ти ядете! Тя Буклуци! спри Рашка! Рашка е номер 1! Айде, ма, кралице, какво стана? Крали Марко, какво стана? Защитавам Рашка, теб няма да защитя. Ти си има защита от педераси. Рашка няма защита, що я нападаш? Ти ядеш педараса, чорай бе, то ги ядеш! Рашка номер 1, точно така. На Рашка, чорай бе, то ги ядеш! Рашка номер 1. Давайте, бе! Браво, Рашки! Давай, мамо! Давай всичките Да. малко, бе, човек! Не може така 800 човека сме! Не може така всичките, бе! къде ще ги слагате тия пари на гробищата, къде ще ги Айде, слагате? 7 минджи имате ли в лайфа ми? Къде ще 7 ги слагаш тези пари, ма, кралицо? голямата работа. Аз съм получавала лъвове юниверси, гърмежи, съм играла с такива хора в TikTok, известни личности, където те ще си мечтаят с Андрея Певиска, Кралица била, аз съм номер един, аз съм тук Мали с Диона, Аз съм а те кралица, са мислят за да, големите звезди, приятели, Аз с съм големите кралица, гифтове. Диона Голям ми гифт и знае. Юнивър да ти Аз пратят. съм номер едно, Айде аз лъв съм да номер видим, едно, ма. не си ти Юнивър номер да ти едно. пратят. Хубаво, че Така, айде ни пратят там онзи Махнете удия. бедни мишките, Като де заграваш се тия за там. 5 лева! Махнете! Кога Я мълчима, я мълчима. Малко ти знае балайката. Хората напълниха гушата с парите с букаликата. Иначе нямаше да видиш тия рокли. Мия, давай! Давай всичките! Давайте сега! Тия рокли нямаше да ги видиш хубаво, че... Давай! Давай! Тия рокли, Давай ма. всички! Похай! Давай всички. Давайте, Хубаво, че давайте ти на купи ръкавицата. тия рокли. На ръкавицата, на Всичко ръкавицата. от TikTok парите. Дето ограбва на хората, парите ограбва. Я? Тази слушки. Давайте! Давайте, покажете Ти коя е много лъжи. тази литератива. Айде, вижте, Давайте, вижте, гледай вие отгоре. им давате хляб да се радват.
Вие самите хора им давате хляб да се радват, защото сте егоисти и злобни геове. И вие им давате хляб за голяма работа. Виждате ли? Вие им давате хляб. Аз като съм получавал такива гифтове мълчам надолу главата си правят срам. Да не са мисля за голяма работа. А те зонем са правят на голяма работа, защото не са. И те печелят. Как става това нещо, бе, приятели? Зъба да си оправиш, мила, да не ти изпъти зъба. Зъба си оправи, кандъл такъв. Ти много злобна, Сузи. Оправи си зъба си, нямаш зъбима. Зъби нямаш в пенде. Куковице! Много злоба, имаш 300 точки. Много си злобна, искам да те дигна, но обаче не може. Аз съм номер 1. Аз! Чакай, аз съм красива, ма. Аз съм красива, грозен, нестандартен, слаб, такъв на пропусчил. Драшка пред нея. Давайте, моля ви се, да умрат. Давайте на ръкавицата, давайте на ръкавицата. Без рози. Рози не искам. Давайте на ръкавицата. Без рози. Давайте на ръкавицата. Зилси, аз ти го казвам лично. Човек, който е красив, ти го казва. Не ставаш. Рашка номер 1. Това е така е. Аз съм тук звездата. Аз съм звездата и Сузи. Умирайте от тях. Ами не ще ми перуката. Не сте известни. Айде, свали перуката, ма. Кой гифте там, бата Ева, но пиша там, те. Рашки, млъкни малко. Кралице, искам да се покажеш жива и истинска пред хората. Аз се показах като момче истинска реална. Покажи се и ти. Сваляй перуката и махай сутиена. Айде, де. Айде, сваляй перуката. Покажи, че си номер 1, ма. Да ти отговоря на въпроса! Ти си Няма въпрос! Няма въпрос! Ти си под моето ниво! С мен не може кафе да пиеш! Покажи се като мъж! Айде! Покажи се като мъже! Що не се покажеш като мъж, бе? Легнал на леглото и си бие чеки като прямо. Чето пак на Рашка се смеят, че прави клипове. Ами твоето клипче къде е като умряла си легнал, тъй правиш, лъскаш. За кого ме искаш? За умрелите ли? Рашки, там много пари направи. Ами, правите бавно загряващи хората. Бавно загряващи хора. Като са будали, пращат бавно загряващи хора при нея. Те пращат. За цирка, бе, хора, за цирка. Хората, като цирка, аз се събляках чисто гола за цирк, ма ми изпращат. Като са бавно загряващи, как няма да няма цирк, при нея нищо не ми пращат хората. Тези големи обици, откъде са тези големи обици, ма? Тази рокля, откъде е всичко от на хората парите, ма? На хората мъката ядеш, ма. Да те ма! Тата бе, ти там, да се падна от тата ми. Какво правиш, може да се падна гърлофия? Педарас фрозе. Отдат харато, колко тяха, педараси, намахат тук тази грота перука. Всичко е празен сутен, ресил. Махай! Всичко е по 3. Давайте всичко по 3. Сега. Всички църкаме. Скоро. Не се давайте. Давайте, мамо, всички. Давайте, приятели, бе, хора, давайте газ, бе, хора, мачкайте този педараси. Тези педараси тук, доли тук педараси. Грозен травици, тази кралица са прави. Та кралица се тима, да те се падна, да ти сера на гърлото я. Завиждате ми на гледаемостта, на красотата, на... Чоравам, да му да... Буклуци, умирайте! Сажи ли се разбрахте как да правите в TikTok да манипулирате хората? Защо манипулираш хората по този начин? Това е смешен начин. Манипулация прави, Аз съм изпращала, това е едно уважение. Ти нямаш уважение към нашите хора и към нас, с които правиш лайф, ма да кажеш, че злобе. Да правиш пари покрай нас да се пускаме с тебе. Ти нямаш уважение към нас и че злобем. Как ще злобем? Защо да ти злобем? Като ти имаше 5 човека в Англия, никой не те гледаше. Помниш ли, кралице? То никой не гледаше. Тя се буташе, покрай нас се буташе този педарас. Рашка беше най-гледаемата. Да се чува Рашка да каже нещо или да прави интриги. Първите остават последни. Да, интриги правят. Аз пък ще ти кажа, който се смее последен, се смее най-добре. До сега да съм правила интриги, аз никога не съм правила интриги в чужди лайфове. Смей се с щупените зъби, смей се, показва устата. Аз не съм правила интриги. Аз си пускам битките, пускам си мъжете, правя си шоуто, не се занимавам с глупата пъти, само интриги правя.
Разбирате ли? Раси! И че и се прави на кралица се прави. Давайте! Каква кралица? Любо манекена. Тя е Любо манекена, тя е мъж, тя не е жена. По лична карта тя се пише Любо манекена. Тази фалшива перука знае. Умирай, ма! Фалшива перука знае хора, тя се мисля, че е кралица.